V-тестер е свързан. Сега ще направя диагностика на печка Webasto Mazda 6. Пускаме захранването. Само да демонстрирам, че V-тестер работи с 24 волта. В момента пускаме 24 волта. Включваме копчето за диагностика. И започва да комуникира с печката. Спираме диагностиката. Преместваме V-буса за стартиране и сега ще направим тест за стартиране на печката. Може да изтрием грешките, като натиснем за 3 секунди и стартираме печката. Ако искаме, може да я спрем.